Здравейте, казвам се Руси, а вие сте с втората част от предизвикателството, което си поставих да изпълня. А именно предизвикателството беше да дизайна и 3D принтирам тротинетка, която да е изцяло 3D принтирана и направена от пластмаса, като нямам право да използвам никакви метални планки или болтове. Единствено нещо, което мога да използвам, това е секундно лепило, за да залепвам отделните части от тротинетката. Ако не сте успяли да гледате първата част от предизвикателството, може да направите това в канала ми, където ще намерите видеото с тази част, или накрая на това видео ще има линк към него. Ако не искате да изпускате всичко, което се случва тук и всички части от това предизвикателство и следващи, които ще снимам, може да се абонирате за канала. Така ще получавате нотификации или напомнения, когато кача ново видео и ще сте в крак с това, което се случва тук. А сега да се върнем към предизвикателството за днес. Като днес реших да довърша предната част, изцяло предната част на тротинетката. Това включва кормилото, самият пилон, който свързва вилката с кормилото и най-важната част от тротинетката. Това е първата част от платформата за стъпване, в която има отвор, през който минава самият пилон и се свързва с вилката и предната гума. Тази част трябва да е същевременно доста здраво принтирана. Там ще има най-голямо натоварване, а същевременно трябва да бъде и функционална, защото там се движи самият пилон. Това е накратко какъв е планът за днес за дизайнване, така че да се захващаме за работа и да започваме да дизайнваме, защото ме очаква доста работа. Айде! Ето как започна дизайна. Загубявам предишните части, които вече принтирахме на мястото им, за да мога около тях да започна да изграждам първата част от платформата за стъпване. Реших да имат сглобки, които да бъдат с по-остри ъгли, да не бъдат обли, просто една окръжност, затова избирам точно тази форма. В случай това ще предаде здравина на самата сглобка, защото тя трябва да е здрава, иначе когато се стъпне отгоре, самата сила на натиск ще щупи тази сглобка. Ето тук реших да направя заоблени ъгли, за да може все пак плъзгането на двете части да става доста по-лесно. Все пак те ще бъдат и залепени, за да имат още по-голяма здравина. Тук искам да вмъкна, че ако ви харесва това клипче, можете винаги да ме подкрепите с един палец нагоре и по този начин ще знам, че този тип предизвикателства ви харесват. Имам доста планове за други предизвикателства и идеи, които със сигурност искам да споделя с вас, но все пак ако напишете един коментар отдолу под видеото, че ви харесва, какво точно ви харесва, също така и ако нещо не ви харесва, с радост ще ви слушам и ще искам да чуя вашето мнение, за да мога следващите видеа, които снимам, да бъдат свързани с вашите интереси. Затова ударете един палец и напишете по един коментар долу, за което благодаря ви предварително. Ето, че първата част се заформи. Сега ще напасна спрямо съществуващите части, които имаме. Просто заоблих ъглите, подсилих там, където е нужно. И ето тук вече започваме да напасваме и вилката, която продължава от горната част и ще свърже вилката с кормилото. Реших да има квадратна форма там, където се сглобява, защото по този начин ще се предотврати
при завъртане да превърти самата част вътре, дори и пилото да не е хванало добре. Така че тази сглобка е добре да бъде леко квадратна. Самият профил. Последни щрихи за облене на самата част. След това поставям абсолютно всички части на местата си и отцветявам в едни и същи цветове, за да се открояват различните части, различни цветове, разбира се, но... И сега ще ви оставя да се насладите на дизайната. А ето и как ще бъдат принтирани самите части на масата и как ще бъдат нарязани на слоеве. Доста време ще отнеме горе-долу около ден или някакви часове, да го кажем ден и половина за принтиране, защото те са доста обемисти и ще отнеме доста време за принтиране. А ето и самото принтиране на принтерите. Използвах трите ендера, за да принтирам тези части. И отново напомням, че отне доста време самото принтиране. Доста материал отиде за принтирането също така. След принтирането и дойде час за почистване на частите.
Самото почистване на части от сапортовете беше сравнително лесно. Самите детайли на самите части не бяха доста добро състояние. Това беше с причина, защото настроих самите принтери на най-лошото качество да принтират. Първо, защото качеството не е от значение, а самата здравина на частите е важна. И второ, дори при това лошо принтиране на качество, лошо принтирани части, отне доста време за принтиране. И тук е момента, може би, да кажа, че когато имаме по-високо качество на принтиране, когато настроим принтерите за по-добро качество, това отнема повече време, разбира се, защото слоевете на самите части са по-малки, с по-малка дебелина и самия принтер принтира по-бавно, за да може спояването на самите леери и слоеве да се получат по-добре. Точно поради тази причина избрах лошо качество, за да не отнеме една седмица, а за да отнеме няколко дена принтирането на тези части. Самите части пасваха доста добре на места бяха малко по-плътни, но все пак паснаха. Тук се наложи да използвам малко управителя и всичко пасна перфектно след употребата на чукът. Всички движещи части също паснаха доста добре. Всичко се движеше плавно. Това са лепилата, които ще използва секундните лепила и ще залепя всички части. А ето и крайният резултат. Получи се доста добра тротинетка. След доста часове принтиране, даже бих казал след един ден принтиране, защото частта от първата част от платформата, за която стана дума в началото на видеото, която е доста важна и трябва да е доста здрава, имах доста проблеми с нея. При принтирането част от материала, от самата шпула от ролката, беше се усукала, ето така. И тъй като се усука и бях оставил принтера да принтира цяла нощ, нямаше как да наглеждам принтера. Самата нишка на материала се беше отчупила и принтера беше спрял, разбира се, да принтира. И сутринта заварих доста неприятна гледка, а именно ето това. Това беше се принтирало, а това беше отгоре. Виждате за какво става въпрос. И частта ни беше се принтирала, принтера беше спрял и бях загубил доста часове на работа, без да постигна абсолютно нищо. Затова трябваше да започна от начало принтирането. Пуснах принтера отново да принтира. За съжаление, втория път имах абсолютно същия проблем, но за щастие се принтира доста по-голяма част от тази част от тротинетката и всъщност е функционална частта. Затова реших да оставя, защото не ми се губише още един ден от принтиране, пък и бях загубил вече доста от материала в тази част. С това оставих с рискът да не е достатъчно здрава, защото не е довършена на цяло на 100%, нека да кажа на 95% е принтирана.
би трябвало да е функционална, но това малко поставя проектът ни и предизвикателството ни под риск, но ще видим в крайна сметка дали ще издържим. Другите части от проекта не бяха в перфектно качество, но бяха функционални и както се вижда и на клипчето, се принтираха добре, успяха да се сглобят. Аз ги залепих, за да бъдат по-здрави, да бъдат сигурни, защото все пак те са част от задвижването на самата тротинетка, на кормилото. Ако нещо се случи, бих искал да бъда сигурен, че няма да се разгубят по време на тестовото видео. След толкова дни принтиране, в крайна сметка имахме някакъв резултат от принтирането и ето това е и резултатът от принтирането. Това е предната част на тротинетката. Както виждате, тук ще продължи платформата, в която ще се стъпва. Това е предната част, вилката, която принтирахме в първата част на предизвикателството и в първото видео. Това е пилонът, който е изграден от 1, 2, 3, 4 части. И в края имаме и ръководка, която ще служи за зажигане, разбира се. Бих казал, че прилича на полутротинетка вече. Като виждате, че тази част, за която стана въпрос, 95% от нея не е принтирана, но все пак мисля, че ще издържи на тестът, надявам се. Виждате разликата, тук колко е по-малко принтирано и тази част от тук до тук, която е изцяло принтирана, а тук липсва част от нея. Но все пак доста плътно е принтиран. Е принтирана самата тротинетка и самите части, така че мисля, че няма да има проблем. В следващото видео ще направим платформата, задната гума и надявам се да измисля някакъв вид спирачка, но това ще бъде доста трудно. Ще видя дали ще включа спирачка в дизайнът. Все пак няма да развиваме толкова висока скорост при теста. Просто може би ще си зададем някаква дистанция, която трябва да минем на отиване и на връщане и ако тротинетката не се разгуби или не се счупи в края, предизвикателството ще го приемем за напълно успешно. Ами това беше за днес. Видяхте дизайнът, видяхте проблемите, пред които се сблъсках по време на принтирането. Това е част от 3D принт животът. Случва се доста често, особено при този материал PLA. Той е малко по-крехък, не е толкова еластичен, затова се използва само за прототипи, а не за такива части, които трябва да бъдат, които имат триене между тях или огъване и така нататък. Но все пак е доста евтин и реших да използвам него от към финансовата част, разбира се. Бях използвал някакъв друг, ще бъде доста по-скъпо, но пък и нека да кажем, че с този PLA предизвикателството е в дизайна повече, отколкото в здравината на материала, защото все пак и от този материал могат да се принтират доста здрави неща, ако се дизайни както трябва. И това прави проектът малко по-сложен, предизвикателството. Затова избрах и този материал. Това са двете причини. Това беше за днес. Справихме се, що бъде добре. Въпреки че имахме малко проблем при принтирането, но все пак предната част на тротинетката е готова. Остава, нека да кажем, другата половина от тротинетката, която е платформата и задната гума, която ще направим в следващото видео. Така че ако не искате да изпуснете тази част, може да се абонирате за канала. По този начин ще получите нотификация или напомняне, че е излезнало следващото видео и така няма да изпуснете това, което съм снимал тук. Така че благодаря ви, че бяхме заедно и ще се видим следващия път.